до тука и свята песен. Ама млад съм, бе. Ма няма. Толкова, до тука. Чуваш ли? Няма повече песен. Това съм казал и свята песен. Човек, когато хлътне в брак. Ама, хайде, до тука и свята. Махай се. Ама той има още бе да пее. Ма няма бе. Айде, знаеш как ще пееш ти? Имало още. А то ще искаш другия куплет. Човек, когато стане стар... стар ли? Няма стар. Айде. Ама има бе, има още малко бе. Няма. Няма. Айде, нищо. Това му се вика изпята песен. Изпята, а ти знаеш какъв талант бях. Знаеш каква сила, знаеш каква грация, ти знаеш колко струни имаше в тия гърди. Ти не можеш да си представиш, старче. Ти въобще не можеш да си представиш. Чакай да си припомним нещо. Какво да бъде? Например... добре. Годунов! На Грозни, сянката усинови ме. Из гроба ме Димитрий кръсти тя. Тя възмути народи неброими и жертва ми Бориса обеща. Царевич аз съм. Стига срам за мене. Да се нижа пред гордата полячка. Как ти си струва? Живичко, нали? Има нещо ли? Кажи де, живичко е, бе. Да. Или пък чакай друго. Какво да бъде? Егорка! Не се ли мърдна? Така, чакай. Какво да бъде? Никитушка, чакай. Седни. Чакай да ти играя малко. И китишка. Шансите. Играя малко. Чакай. Какво да бъде? Айде, крал Лир. Спомниш ли си? Крал Лир, Шекспир, черно небе, грамотевици, светкавици, цялото небе на ивици надрано. Буря и по едно време излиза крал Лир, обиден от дъщерите си, срещу бурята, срещу света, дал кралството си. Не знае какво, ами скитник крал.